О, играчи, какво става? Добре дошли за връщането на Ицака. Завръщаме се след дълга пауза. Тази пауза беше защото снимахме сериала Търсене на слава, който ще излезе на 4 април. Заснехме го, всичко е готово. И сега ще играя пранк война, защото ще играя... Най-великата игра в историята на всички игри. Neighbors from Hell. Тая игра съм играл като малък. Затова сега ще играя. Introduction. Не искам introduction, искам директно първи сезон. Въобще не си спомням обаче какво беше. Ще пранкваме нашия... ситком, ето. Здравейте, това е нашия Брус. Сега ще видиш как ще пранкна. Той това не си задол. Това е нашия комшия. Бай Иван. Аз съм Роско. А той къде отива сега? Отива в кухнята. Знам аз къде отива. Сега ще му оправим така нещата. Чакай, ще изчакам. Да видим какво правим. 5 минути. Ей, Иване! А, гледа някакви мацки. Чай сега. Гледайте сега как се прави. Сега ще го пранкнем, как ще го пранкнем, бай Иван. Ха! Така, гледай сега. Взимаме лепило. Слагаме тука. А, не стана! Киснато яйце. Майко, беги, че идва. Аз съм най-добрият пранкстър. Аз съм най-великият пранкстър. А, видя яйцето. Отивай сега. Качи се горе. Ще му слоем пардяща възглавничка. Сега ще залепи очите, докато гледа мацката и ще му разбъркаме. Аз съм истински пранкстър. Пранк война. Слизаме и гледаме как се радва. Тая игра съм играл, като съм бил 4-ти клас. Вижте го дебелак, как ми излиза тумбък. Ей, дебелак. А, видя телевизор, че съм му направил. А, това е Ал Бънди. А, и бай, Ване, какво стана? А, счупи ли си гърби. А, виж как си излез. Втори епизод сигурно ще слезе долу и да къка. И аз сега ще пръдне. Айде, пърдящата възглавница, айде. Готови сме. Сто процента. Защото направихме комбинация. Окей, втори епизод. Гришо. Кого ме пранкваш? Гришата пранкна. Да е нашия герой. Сега първо трябва да видим какво ще направи. Да съберем нещата и да видим какво ще прави тос. Вземем туалетната хартия. Гриш, мъкни, бе! Събираме първо неща. Хапчета. Къде отива това? Трябва да научи първо къде отива. Какво прави? Ще пие бира. Така. Пие бира, гледа телевизия. Така, имаме яйце. Добре, слизаме. Сега ще направим нещата. Значи имаме. Иване, та пранкна! Какво ще ме пранкваш? Така, ще му слоим хапчета. Това са разхлабителни, ще му слоим в бирата. Той ще ти да сере. Става туалетна хартия, какво се прави? Чай ви. А тя май туалетна хартия се умотаваше тук около кенеф. Да, ще му умотаем туалетна хартия. Насрал се. Ще му щупим. Ето, вече знам какво да направя. Решим време обаче. Няма да има време, няма да има време. Той идва. Ей сега как ще го пранкна, Айде, вземи си биричката. Сега ще видиш ти. Айде. Така, яйцето. И сега гледайте коста, Трябва да му отрежа и стола. Крака на стола. Сега ще ни е хваща, няма и да ни хване.
Това е Иван. А, видя. Ай, виж колко бавно режи. Бързо бе, бързо режи. По-бързо режи. Взе си бирата. Няма време. Ще ни хванем. Накосъл. Аз закрия гардероба. Забравих телевизора. Не. Нямаше време за телевизора. Нямаше време за телевизора. Сега няма да е перфектно комбото. Не. Обаче сега ще се насъре. Бързо като се насира. Да разбъркаме телевизора. Аха, вече се насра. Няма туалетна хартия. Ех, може да съм перфектен комбо, ако му бях направил телевизор. Нищо. То нямаше да има време. Сега къде ще отиде? О, той отива за бира. Е, не успях да направя перфектен комбо. Нищо. По него минахме. Косъм да е перфектно, сега ще на 99%. А, 100% стана. Айде. Ще играем и този епизод. Той е, да. И ще кажете дали да продължа с тази игра, защото не е много кит. Той е морзден ден. Сега сигурно ще се насере. Какво прави? Декорира си торт. О, виж колко много неща. Така. Туалетната вече има и сапун. Чай, че отида да гледа писмата. Не трябва да излизам от тук. Дано да не тръгна към туалетната. Защото съм се скрил. Няма. Добре, той е в тази стая, значи вече не влиза. Значи. Чакай сега да го измислим. Взима свещ. Къде ще соем... На място на свеща ще соем пиратка. Ще нарисуваме жена му тук с лицето. Ще му соем капан тук. Или къде му соем капан? А, тук ще му соем капан. А къде се хлъзне с сапун? Тук ще се хлъзне с сапун. Е, аз съм най-добрия на тази игра. Това е туториал как да играете тази игра. Защото съм най-великият пранкстър на България. Така. Лицето на жената. Така, туалетната. Така. А тук ще се хлъзне ли? Да. Майко слиза! Стой, стой! Останах само две неща. А, така беше да ходя тихо. Ако спи. Добре, сега ще направим нещата. А, не трябваше така, не трябваше така. Капана трябваше да сова тук. Нищо. Сега ще сова пиратката първо тук. И ще стане комбото. Аха. Така. Право слизам и му славям капана. Бързо. Той сега ще му гръмне свеща. Е, аз съм най-великият на тази игра. Крия се в гардероба и гледам. Аз сега ще го хвана, ще го заболи. Капан за мишки, а колко забавно. Ааа, щупи кръста. Бай, Иван. Тракторист, хулиган, кумшията Иван. А така, сега ще виж жена си. Виж жена си. Аха, нарисуват си в сърце жената. Най-великият пранкстър. Пранк война. Ти какво ще ми направиш? С тия рози чехли. То дебел корем. Пранк война.
А, сега ще се хлъзне тук и ще се насере също. Хлъзни се, а така, най-великият пранкстър. И сега кога ще се насере? Видя туалетно. Перфектно комбо. Направо го цедихме. Лепенк. А! Още нещо има. О, не съм взел яйце. Ах. То има яйце. Къде трябваше го сложа това яйце? Е, помислих, че съм най-великият пранкстър, но не съм. Очевидно не съм. Не съм най-великият пранкстър. Нищо, мисля, че комбо ще е достатъчно. Аз съм втори най-велик пранкстър. А това яйце къде да го сложа? И къде? В микроволна. Ако бях по-бърз. Нищо. Все пак съм пранкстър. Чай да ходя тихо. Е, 97%. За малко го направим 100%. Има още 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 епизода. Ако искате ще ги минем, ако не искате няма. Ако искате да сме най-добрите пранкстъри в историята, напишете. Благодаря, че гледахте, ще се видим утре с следващия клип.